Учител попитал децата от групата, за която отговарял, подобен въпрос. Защо според вас Бог сътворил хората? Едно от дечицата вдигнало ръка и казало съвсем искрено, както по принцип правят децата. Ами на Бог му е било скучно сам и решил да създаде хората, за да си има приятели. По този начин и на нас няма да ни е никога скучно. Разбира се, на Бог никога не му е било скучно и както споменахме предният път, той никога не е бил сам. Но детенцето е много право в това, че Бог е пожелал да ни сътвори, за да сме приятели с Него. Бог се радва, че те има точно теб. Ти не си плод на случайност. Ти си плод на Божията любов.